CSK Това си ти. Притеснява, че ги няма. Да, много ме притеснява. Наистина ви казвам. Защото губим фенска маса. Защо губим фенска маса? Заради такива мачове като този, заради това, че толкова години нямаме спечели на титла. Да ме докараме да губим фенска маса. Именно поради тия неуспехи. Ти не можеш от мен да се скриеш, да останеш единствено спомен. Агитката на ЦСКА се събира под таблото на стадион Славия. Масово се изтеглят червените от стадиона. Добре. Браво. Добре. Пази, пази, пази. Браво. Кашка, Юли, нали? А така. А така. Я те ви имаме чубар гарен, а? Пай на колене. Бати на тъпсъл, да. И ти като си не пара ли си? Не съм чубар. Що бро ми умря? Истината е, че старото дружество ЦСКА, ПФК ЦСКА, вашия любим клуб, е в фалит. Да се купи лиценз на отбор от тази група и по този начин отбора да продължи да си съществува в тази група. Сега съм оранжев целия. Сърцето ми е оранжево, душата ми е люлекова. Що не тръгна към ЦСКА тогава, когато получи финансовата възможност? Аз никога няма да напусна отбора си, защото за ЦСКА трябва да се говори или добро, или нищо. Какво твърде ЦСКА? Еми така казаха и Стойчо. Кой го твърди? Он е глухонеми. Кой го твърди, бе? Стойчо младен. Какво е станало? Не знам. Какво е станало на полувремето? Ние можем лесно да се отпиши го закрием клуба. Какъв е проблема? Ловеч, дали ще има футбол или няма, това не е толкова важно.